Ново от Little Life Pets Mama Surprise семейства е тук. Насладете се на изненадата и радостта от Mama Surprise семейства. Мама ще има изненадващи бебета, но колко ще бъдат те? Има над 80 майки и кученца за събиране в сезон 1 в къщата на мама, комплектът за осиновяване и семейната клиника за бебета. Научете как да събирате и да играете с Mama Surprise семейства. Да започнем да разопаковаме къщата на мама. Създайте своето семейство с къщата на мама. Вижте в прозореца на къщата на мама от каква порода е вашето семейство. Семействата включват френски булдог, бигъл, малтийски териер, пудел, шпаньол, голден ретривър и лимитираната серия хъски. Вътре в опаковката ще намерите инструкция за употреба, карта с стикери на семейството, наръчник за колекционери, игрален комплект за къщата аксесуар, мама и 4, 5 или 6 бебета. Не забравяйте да извадите всички елементи от опаковката, докато я отваряте. Извадете къщата от опаковката, като отрежете кабелните връзки от двете страни. Издърпайте картонената лента надолу, а след това извадете къщичката от картонената основа. В основата на опаковката ще намерите вратата към вашия дом, инструкцията за употреба, наръчник за колекционери, карта с стикери, семейна карта и аксесуар. Освободете мама и бебето, като завъртите ключалката под къщичката. След това махнете прозореца от предната част на пакета. Сега може да оставите мама и бебето на страна. Сега е време за игра. Първо, закрепете вратата към къщичката. Трябва да чуете как пантата щраква на мястото си. Сега, когато къщичката е готова, нека подготвим мама да роди бебетата. Избършете бузите на мама с хладна влажна кърпа и гледайте как стават розови. След това я поставете в къщичката и затворете вратата. Отворете вратата и открийте, че мама е родила бебе. Всеки път, когато отваряте и затваряте вратата, ще се появи ново бебе. Ще намерите 4, 5 или 6 бебета. Всяко бебе е толкова сладко, всяко с уникална поза. Ако сте открили рядко мръсно кученце, ще трябва да го измиете и разкриете. Просто изплакнете с вода и наблюдавайте как мръсотията се отмива, след което подсушете кученцето. Препоръчваме родителски надзор при тази стъпка. За да играете, превърнете дома си в очарователен игрален кът. Отворете вратата в задната част на къщата и я разгънете. Така ще създадете идеална среда за игра на вашето кученце. Не забравяйте да поставите стикерите си на семейната карта с стикери, за да видите кои бебета ще ви трябват. Можете да намерите липсващите бебета в комплекта за осиновяване. Ето няколко съвета и трика, за да играете с къщата на мама. Ако има проблеми с изваждането на кученцата, може да са заседнали в покрива. За рестарт, отворете задната част и натиснете бутона за освобождаване под покрива. Ако има бебета, които пречат на капака, преместете лентата, като я завъртите по часовниковата стрелка, докато не се позиционира правилно. Може да повторите това и да откривате бебета отново и отново. Отворете покрива и поставете кученцата обратно на място. Сега може да отваряте вратата отново, за да разкриете кученцата. Ако бузите на мама не станат розово-червени, проверете дали водата е студена. Ледено-студената вода работи най-добре за това разкритие. Ако покривът се отдели, го поставете обратно на мястото му. Внимавайте да не си прещипете пръстите, като поставите покрива на мястото му и натиснете силно, докато чуете щракване. Сега, когато вече сте създали семейство, е време да го разширите. Направете го с комплекта за осиновяване, който разкрива още бебета и забавни аксесуари. Да започнем с разопаковането. Дръпнете надолу всяка страна и отворете външната кутия. Извадете вътрешната кутия и я оставете на страна. А сега идва забавната част. Открийте очарователни бебета и забавни аксесуари, като отваряте всяка вратичка. Кое кученце ще ви се падне? Преди да изхвърлите външната кутия, проверете дали вътре няма съдържание, като например лист с стикери. След като разкриете бебетата си, намерете картата с стикери от външната кутия, която отворихте по-рано. Добавете стикерите към семейната карта и вижте кои кученца чакат да бъдат открити и добавени към вашето семейство. Насладете се на най-доброто игрово преживяване с Mama Surprise семейна клиника за бебета. Сканирайте, разкрийте и се грижете за вашето ексклузивно семейство ретривъри в този страхотен комплект. Да започнем с разопаковането. Започнете, като намерите всички връзки на кутията и ги отрежете с ножица. Има връзки от всяка страна на игралния комплект, няколко на асансьора и картонената графика с кученцето, 3 на ваната и 2 на болничното легло. Издърпайте лентата в горната част и игралният комплект ще се издигне.
След това освободете всички останали ключалки от долната част, за да махнете картонената платформа. Отрежете кабелната свръзка под опаковката, след което завъртете ключалката, за да освободите мама. В основата на кутията ще намерите аксесуари, инструкция за употреба, семейна карта и лист с стикери. Не забравяйте да ги оставите на страна. Сега е време за игра! Махнете опаковките около мама. Сканирайте мама, за да видите колко бебета може да роди. Подгответе мама за раждането, като избършете бузите с хладна влажна кърпа. Вижте тези розови бузки. Изглежда, че мама е готова да роди. Поставете я в клиничното легло и затворете завесите. Отворете завесите, за да разкриете бебе. Колко бебета ще има мама? Повторете процеса на отваряне и затваряне на завесата 2 пъти, за да разкриете новите бебета. Семейната клиника има 3 бебета. Разгледайте всички различни зони за игра. Забавлението е безкрайно. Ще откриете аксесуарите в хартиения плик, който е на дъното на опаковката. Качете се с асансьора. Играйте на куку през вратата за кученца. Грижете се за кученцата си и ги хранете. И играйте цял ден. Разкрийте таен, уникален родилен белег на кученцата, когато ги къпете. Напълнете ваната с ледено-студена вода и сложете кученцето, за да разкриете уникалния му родилен белег. Когато къпането приключи, избършете кученцето с кърпа. Семейната клиника за бебета крие толкова забавни изненади. Поставете стикерите върху семейната си карта, за да видите кои кученца от семейството на ретривърите сте разкрили. Може да откриете липсващите бебета в комплекта за осиновяване. Ето няколко съвета за отстраняване на проблеми. Насладете се на многократна игра с семейната клиника, като рестартирате и разкривате бебетата си отново и отново. За рестарт, махнете аксесуара за баня и отворете отделението под него. Поставете бебетата в лентата, като се уверите, че само едно бебе е поставено във всяка секция. Ако 2 бебета бъдат поставени в едно и също място, може да се заклещят. Ако бебетата ви не се появяват зад завесата или завесите не се затварят правилно, може да има пречка в лентата или зад завесата. Проверете дали има само едно кученце във всеки слот на лентата. След това се уверете, че тя е позиционирана правилно, в съответствие с отвора за разкриване и че няма нищо зад завесата, което да блокира релсите. Ако имате проблеми с разкриването на родилните белези в банята, проверете дали водата е студена. Сега сте готови да разкриете, да се грижите и да играете с вашата семейна клиника. Насладете се на безкрайните изненади с Mama Surprise семейства от Little Life Pets.